вечер, уважаеми дами и господа, скъпи момчета и момичета. За мен е чест да ви се представя, казвам се Мария Антина, маркетинг директор на фирма Образователни технологии. Чест е за мен, че за втори път съм на тази сцена, на територията на офис Пловдив, един от най-силните офиси на образователни технологии от семейството на 27 офиса в страната. Чест е, защото днес е нашето второ дефиле по ефективно презентиране пред публика. Второ дефиле от едни невероятни момчета, момчета и момичета, които имаха смелостта да дойдат на този курс, да го изкарат, да продолеят трудностите и днес да си вземат изпита успешно. Моля за вашето аплодисменти.